Okay. Good morning. Well, I want to introduce my relation. The name is contact. In the case of official contact, what kind of communication it would be possible? And what is the role of the ufologist? Ще започна своето представяне с наименованието на моята презентация. Казва се контакт. В случай на официален контакт, какъв вид комуникация би била възможна и каква е ролята на учените, които се занимават с извънземните явления? Contact. In case of official contact, what kind of communication it would possible? В случай на официален контакт, какъв вид комуникация би бил възможен? In any case, will be it more likely to be discovered and not the other? Във всеки случай, по-вероятно да открият нас, отколкото обратно ние да открием извънземни. In this video, the government UFO dossier revealed. Всъщност ще се спра и на досиетата, правителствени досиета, които се занимават с извънземни явления. And so the paradigm shift is here now. Има разкрити такива документи и предстои промяна на парадигмата. Well, but after 70 years, what is the role of ufologist and the researcher? Но 70 години по-късно, каква е ролята на уфолозите и изследователите? In this summer in Italy, there was a new storm. In 61 days, we listened and published in a magazine, a newspaper, about 200 news about extraterrestrial and life in the universe. Това лято в Италия имаше нещо като вихър от публикации в пресата. В течение на 61 дни бяха докладвани около 200 различни събития. And the font is Agenzia Spaziale Italiana, ESI, Italian Space Agency. И тогава Италианската агенция за космически изследвания. And many other news is published by official press, by National Institute for Nuclear Physics. Публикувала голяма част от тези данни, а пък много други бяха публикувани от Националния институт за ядрена физика. In fact, some journalists say is summer fever. Някои журналисти коментираха това с думите, че става дума за някакъв вид лятна треска. In Festival of Venice film appears the film Arrival, and is the first time to the fantascientific films they affront the problematic of the contact in the language, how language used, how communication used. Става дума за един филм от Биеналето в Венеция, който се нарича Пристигане, Arrival, и който е научно-фантастичен филм, в който се разглежда въпроса за контакта, но от гледна точка на това какъв език би бил използван в случай на контакт. Many years ago, the professor Freudenthal invented the Lingos, the cosmic language. Преди много години професор Ханс Фройдентал измисли езика Лингос, който означава всъщност космически език. Another important is the Klingon, the invented language, the basic invented language for the necessary film's strategy. Също така друг интересен език, измислен, е езика Клингон. И всъщност това е един творчески език, който е дело на Марк Окрант. I remember this summer that the first Ministry of Ireland speak an answer another question about one people, if exists life in the universe. He responds in Klingon language. Спомням си, че когато беше му зададен въпроса дали във връзка с контакта с извънземни, той отговори на този измислен от него език, Марк Окрант, а именно езика Клингон. The problem of language is many questions for us.
for the problematic of the contact with the other civilization. Въпрос с езика така поражда много въпроси от гледна точка на нашия възможен контакт с извънземни цивилизации. In this period, with the planetary migration, is biblical migration, the problem known to other person is the main question. Всъщност, във връзка с планетарната миграция възниква един основен въпрос, именно за междукултурното общуване. In Italy, development, the problematic of intercultural communication. В италианската проблематика на този въпрос също се отделя голямо внимание. It's very important because one sign, one word in other culture is changed different. Всъщност този въпрос е много важен, защото един знак, един символ може да означава съвсем различни неща в отделните култури. One slide, sorry. But this is the famous image in the famous the first conference the SETI. Това е един образ от на SETI през 1971 година в Армения. In which studied the communication, the possible communication with the other space culture. Когато бе засегнат въпроса за евентуална комуникация с други космически цивилизации. After many years after, the Carl Sagan created the famous plaque in which there are the sign of the world aspect, human, solar system, and many other signs of our culture. Много години по-късно Карл Саган създаде този известен плакат, който съдържа знаци, които обозначават самите нас, хората, Слънчевата система, както и други символи. But in Italy, when a conference, the professor Umberto Eco, one of the most famous semiology in the world, пък на една конференция в Италия професор Умберто Еко, един от най-известните семиотици в света, хора, които се занимават с семиотика. Are you sure that you invited the extraterrestrial with this message, or they understood that this declaration galactic war? Попита, зададе следния въпрос. Вие сигурни ли сте, че това, което този плакет, създаден от вас, всъщност представлява покана за извънземните, или пък е покана, всъщност обявяване на война? In fact, a sympathetic picture appears. The terrestrial is like us, but they walk naked. Която показва, че всъщност извънземните приличат на нас, обаче много се очудват защо ние сме голи на нашия плакет. Okay, it's an important signal, but we discovered or understood the space signal is the first question. Marconi in 1921 intercept a strange signal, and he was convinced that it's a Mars signal because in this period Mars is near to the planet Earth. През 1923 година е прихванат сигнал, който според този учен Маркони е сигнал от Марс, защото Марс се намира на подходящо разстояние, близо до Земята. In fact, the US Navy 3 years after for to another reserve asked to the close all the transmission, terrestrial electronic transmission, and we only 24 years. No, it's no now situation with the electronic signal is the planet Earth. По-късно са се опитали да направят предаване на сигнал, обаче тъй като технологиите тогава не са били достатъчно напреднали, резултатът не е бил задоволителен. No body response to the Marconi question. What I listen? Никой всъщност не отговаря на въпроса, който е бил предаден, който Маркони изпраща.
Other question affronted the professor of University of Palo Alto in California, the famous professor Vazlavich. Един друг професор Вазлавич от Пало Алто в Калифорния, от университета Пало Алто в Калифорния. In which, in his book Reality of Reality, той в своята книга Реалността на реалността, or form of communication, относно формите на комуникация, published a special investigated in which in 1928 публикува специално изследване, според което през 1928 година in which Norway and Dutch scientists received и холандски учени са приели a strange frequency in space. They intercept a strange signal. странен сигнал в космоса. And many years after, the American astronomer Duncan Lunan transformed this signal in mathematical form. И много години по-късно американският астроном Дънкан Лунан, ако съм разбрала правилно името, го трансформира това съобщение, този сигнал в математически вид. And this appears a map of a portion of the universe about 50,000 years ago. И това прилича всъщност на една карта на част от Вселената, която отговаря на състоянието и преди около 50 000 години. Another message we intercept is the famous wow signal. Друг сигнал, прихванат от нас, е известният wow сигнал. Near M13 constellation. Около 13, става дума за около 13 съзвездия. The same constellation that the SETI project launched the direction for our terrestrial message. Всъщност това 13-то съзвездие е същото съзвездие, към което SETI е изпратило нашата програма, SETI изпраща нашето съобщение. And this is the Gaussian curve, and this is the strange signal, the frequency. Това е графиката на сигнала, това е честотата. And Jerry Hanman signed with a wow. Can you speak to on the microphone, please? Yeah. И всъщност тук Джери Емън се написва wow на това съобщение. Okay, we know Professor Filipov showed this slide before presentation, but it's very interesting. Филипов ни показа този слайд, той е много впечатляващ. Many people think the crop circle is manufactured. Много хора смятат, че житните кръгове са изкуствено създадени, фалшиви. But it's very difficult to create this near military or scientist base. Обаче е много трудно това да се направи в близост до военни или научни бази. Very interesting because the message is very convincing for its coherence. Много е интересно това, тъй като сигнала, съобщението така изглежда много убедително. But after this discussion, LITU, United Nations, International Telecommunication United, but UN. Но след това Организацията за телекомуникации на ООН, and one of member of our group, Kuhn, is saying on the secretary of this organization. Един от членовете на нашата организация за космически изследвания е секретар на тази организация. We say on the board of this EDU, organized and created a program for recommendation for post-election protocol about the ETU. И всъщност създава програма за протокол за телекомуникации. The study group 17. Става дума за научна група, изследователска група 7 за радиокомуникации.
For many people, nobody knows this book, but it's most important because it's one document in which affront the problematic of how detected and interpreted the signal about the space. Не много хора са запознати с този наръчник, с този протокол, обаче той съдържа всъщност всички въпроси, свързани с прихващането и дешифрирането на такива сигнали. In these periods, many scientists published some books about protocol for the contact, what's happened after the contact for the humanity. And it's very interesting. Много учени са публикували различни книги във връзка с протокола и реда, който трябва да се следва или би следвало да се следва при контакт, какво би било отражението върху човечеството на такъв контакт. But now is an interesting question. The SETI is a study about a possible ancient sign in the prehistoric periods of the... Има обаче един друг много интересен въпрос, свързан с SETI. Става дума за един праисторически знак от древността. In fact, it's possible that here it has been visited by extraterrestrial intelligent beings. Който повдига въпроса дали е възможно Земята да е била посещавана от същества с извънземен разум. It's a very interesting question because when they speak about the UFO that isn't possible to arrive here, some millions of our era, they arrive to the Earth. No, it's not possible. They arrive with a strange mechanism, with a strange object, but they arrive or created some trace in prehistoric era. И този въпрос е много интересен, защото като си помислим за древността, тогава изглежда още по-вълнуваща възможността на извънземни да са пристигнали в тези древни времена с някакво странно съоръжение. Other scientists are convinced that we can trace a extraterrestrial message on our DNA. Други учени пък смятат, че ние бихме могли да уловим или да проследим някакъв вид извънземен сигнал въз основа на нашата ДНК. In fact, for many new medical scientists, the DNA is considered a biological software. Всъщност много учени считат човешката ДНК за биологичен софтуер. In fact, modified the DNA is possible to resolve many questions. И всъщност модифицираната ДНК може би би дала отговори на много въпроси. But if you come back, the question is one. If we receive the message, we understood that we received a message, and we understood the message. Но да се върнем отново на въпроса, да предположим, че на нас ни е изпратен сигнал и че ние успеем да го разшифрираме. Actually, the UNESCO say that we had in our planet 6,000 languages. Всъщност ЮНЕСКО казва, че имаме език, общо 6000 езици на Земята. But after 10 years after, we lost the 3,000 languages. It's very critical situation because if the terrestrials don't understand or can understood or interpret our language, много скоро да загубим около 3000 от тях. И това е много интересен аспект на въпроса от гледна точка на това, че ако извънземните могат да разбират земен език, how is possible to interpret their other language? Как биха могли те всъщност да разберат езиците, които биха изчезнали? We know that Noam Chomsky, one of the famous cultural men of the United States cultural person. Запознати сме всички с това, кой е Ноам Чомски. He studied about universal grammar. Занимава и с културология, и с лингвистика, с всеобща езикова граматика. I think exists on our planet
The universal grammar is very easy to understand everybody about different language, but the concept is very easy to create the universal grammar. И неговата теория е, че има доста голямо граматическо сходство между съществуващите на Земята езици и негова е концепцията за универсалната граматика. It's very easy to communicate the African to Australian or to Asian or European. Според него е лесно да се комуникира между африкански езици, австралийски езици, азиатски, европейски, точно поради тази универсална граматическа структура. Because everybody has the same structural language. Защото всеки по някакъв начин разбира тези структурни сходства между езиците. But another American professor contested this hypothesis and thesis. Има обаче един друг американски професор, който оспорва тази хипотеза, тази теория. Because this professor in exploration Amazonia, he found a particular tribu. Защото при изследването си на Амазония той открива едно племе. This race communicated with unconventional logical grammar. Което всъщност комуникира помежду си по един неконвенционален от граматична гледна точка начин, който излиза извън този модел. And use the universal logical grammar. И всъщност там не може да се приложи тази теория за универсалната граматика. And for this reason, he was convinced that it's possible to speak and have a special communication with the use of different logical grammar. И поради това той остава убеден, че е възможно да се разговаря, да се комуникира с помощта на различни логически модели, а не на един универсален. Another researcher of ours is convinced that it's possible to interplanetary communication. Една друга изследователка е убедена, че междупланетната комуникация е възможна. But she thinks that another civilization that arrived here had instruments for resolve the problem of our communication. Но нейната теория е, че една цивилизация, която би дошла тук или която е дошла тук, би следвало да разполага с инструменти, с средства за разгадаване на начина, по който ние общуваме. But we don't know how kind of communication with the contact with the extraterrestrial civilization if they arrive. Maybe we contact and speak with the android cyborg or telepathic communication. Но ние нямаме представа каква би била комуникацията в случай на пристигане на извънземни, дали те ще бъдат киборги, дали ще има андроиден тип комуникация, дали ще бъде чрез телепатия. In any case, will be as it more likely to be discovered and not the other. Но така или иначе, най-вероятно нас ще ни открият, а не ние да открием други цивилизации. And they decide how to communicate with us. И в такъв случай пришелците ще решат каква комуникация да осъществят с нас. I interrupt now this concept and present the government document who was disclosure. Приключвам сега с изложението за комуникацията и искам да ви представя един правителствен документ, разсекретен, във връзка с НЛО, с извънземни. In the new millennia appears about the internet secret document about UFO. Italia was the first state. Новото хилядолетие, чрез интернет, в интернет се появяват секретни документи за НЛО. After Minister of Defense, British Minister of Defense. Във връзка с министра на отбраната на Обединеното кралство.
And at the last, the Spanish, the French Japan. The Japan is official group И of френската CNES. организация Джибано, The Japan is a special team of the CNES in which study only the UFO problem and all UFO aspects. Там е създаден екип, който изучава само и единствено аспектите, свързани с НЛО. Yes, and the before also the Spanish published his secret files. Испанците също публикуват свои секретни документи. But the question is moved random. Exists extraterrestrial, exists the UFO, and what is the relation about the UFO and extraterrestrial? И така въпросът е, съществуват ли в крайна сметка НЛО, извънземни и каква е връзката между тях? If the extraterrestrial covered themselves, the extraterrestrial existed, and Ако приемем, че извънземните съществуват, and now in many Italian scientific publication magazine, сега има много публикации такива в италиански изписания, научни. everybody tell the extraterrestrial covered themselves about laser instrument. Там се публикуват твърдения, че извънземните се прикриват с помощта на някакви лазерни устройства. And the hypothesis transform in idea confirm. И всъщност тази хипотеза се трансформира в една идея, която подлежи на доказване. And in the same periods appear the breakthrough initiative. В същото време се появява инициативата Пробив или Breakthrough, In which the brilliant brain put together for resolve this question. в която обединява брилянтни умове, събрани заедно, за да намерят решение на този въпрос. But if you come back, the problem is the same. Who resolved this problem? The scientist or? Но така или иначе проблемът си остава, независимо дали той ще бъде решен от учените или от световните лидери. In these periods, everybody speak the existence, the possibility of really existence about extraterrestrial. Така или иначе вече всички говорят за възможността за съществуване на извънземни цивилизации. But who represent the human race? Но кой би следвало да представлява човешката раса? In case of official contact, obviously. Ако се осъществи официален контакт. I now consider that the contact is the phenomena. Now, Да приемам, че контактът е феномена, за който става въпрос. I speak only for the official contact to the planet Earth. Какво би следвало, ако се осъществи официален контакт от страна на Земята с извънземни? The Vatican, with his overture, or the President Obama, or the Russian President Dalai Lama. Ватикана ли трябва да представлява човечеството, американският президент Обама, Путин или Далай Лама? But was the community ufologists now? What is the role? It's very divided. And if the ufology are the specialists or the considered the person who had many experience with the study of this science. Но какво представлява в момента общността, която се занимава с НЛО? Тя е представена от много различни, съставена от много различни участници и въпросът е кои я представляват, дали хората с най-много опит. He necessarily organized at the world important brainstorm.
Със сигурност е много важно за решаването на този въпрос да се организира брейнсторминг, да се обединят тези умове за решаването на проблема. Because nobody had the truth on the box. Защото никой няма готово решение. And I hope that in next year we hope to organize in Sofia with Professor Filipov a new group, because important for the people, for the scientists, know that exists the possibility that put together university professor, И така ние scientists. с професор Филипов мислим да създадем в София специална група следващата година по въпросите на НЛО, защото е много важно за решаването на тези проблеми да се обединят изследователи, учени от съответните области. And approach this question with the other mind. И да подходят към този въпрос от различни експертни гледни точки. I'm very happy to show you that in these periods we had the towers to the 50th anniversary of this establishment. In 1960, the idea of the Kuhn. In 1966, the organization. And in 1967, the foundation. И тук бих искал да ви представя с оглед на това, че сме близо до времето на 50 годишнината на основаването на нашата национална организация, Центъра за извънземни изследвания, Националния център. През 1965 година възникна идеята, през 1966 организацията и самото основаване се случи през 1967 година. The year after, the Kuhn released the first computer analysis of the famous 1945 UFO wave. It's a global wave. И през следващите години, през 1977 година, нашият център осъществи първия компютърен анализ на уловения сигнал от 1954 година, извънземен сигнал. And for us it's important to contribute this experience with all. И за нас е много важно да споделяме нашия опит с всички хора, които се занимават в тази област. Like Kuhn, we organized a special archive with 30,000 files. Ние имаме специален архив, който съдържа 30 000 документа, файла. And organized an encyclopedia in many languages. И имаме на много езици информация. And for the Italian it's very important because many people say the Italian cultural is ever low level. Sorry, is low? Low level. Това за нас е много важно с оглед на хората, които твърдят, че италианското културно равнище не е достатъчно високо. And we discovered in our research that one founder of the Kuhn is very humble person, because not to say as me another Kuhn founder, that he was participated to the team of Al Gore in which take a Nobel Prize. И всъщност за нас е много важно това, че един от основателите на нашата организация участва в екип, който спечели Нобелова награда. And we are very proud to affirm that we are the only organization in the world we organize 3 meetings in the Vatican. И също така ние много се гордеем с това, че сме единствената организация, която успя да осъществи среща по тези въпроси в Ватикана. And the Vatican is very interesting to this question. I remember the Specola Vaticana, you know, Father Funes and now Consolmagno Father, all a Jesuit. Отец Фунес, може би спомните за този случай, и други представители на Ватикана. Там този въпрос, свързан с извънземните цивилизации, представлява изключителен интерес. And this what show is no hoax, but it's a reality Osservatore Romano in which published extraterrestrial is our problem.
Обсерватория Романа всъщност бе публикуван документ, свързан с нашата дейност. And so the Vatican scientist is very open-minded. И учените от Ватикана определено могат да твърдят, че са доста отворени към тези въпроси. And it's aspect, we must to reflect. Трябва, разбира се, това дава повод за размисъл. And after many research, the Italian Academy of Science, Constantinian, gave us a special honorary premium. Всъщност ние получихме и една специална почетна награда от Международната академия, от Константиновия комитет. Okay. But we won't present and give us the most important question that we can resolve is the proposal protocol contact. Предложения протокол в връзка с контакта е едно от най-важните неща или от най-важните аспекти на нашата дейност. A special protocol because many scientists say in the universe exist many galactic civilizations, but they destroyed because of the advanced civilization with atomic bomb conflict and destroyed themselves. И този протокол е много важен, тъй като с оглед на твърдението, че съществуват множество галактически цивилизации, е необходимо да се предотврати евентуален конфликт. I think no. I think advanced civilization resolve moral question is more civilization about us, no war, and experimental the study of advanced studies and resolve the conflict problem. Мисля, че това, което е много важно във връзка с извънземния контакт, е по-скоро това, което ние трябва да направим от наша гледна точка с оглед на това да напреднем като цивилизация и да бъдем по-малко склонни към конфликти и да намираме по-лесно начин за решаването им. We hope this document, that with presentation in a summary, some edition before, ние се надяваме, че този документ, който ние представихме като резюме, би могъл can help the serious research about this aspect, the contact, the problem of language. Да обясни до голяма степен този аспект, свързан с контакта. The problem of language. Езиковия проблем. The understood with different civilization. Разбирането и разбирателството с друга цивилизация. And transforming cosmic harmony. И трансформацията на космическата хармония. Thank you. Благодаря.